Едно от исканията на Цветанов е да се запазят 20-те заплати на служителите в системата на МВР при пенсиониране, но при определени условия. Получаването на обезщетение да става на базата на трудов стаж. До 5 години трудов стаж, ако служител напусне, той не получава никакво обезщетение и след 6-та година, ако има напускане на служител, получава обезщетение 2 заплати. Ако има трудов стаж 10 години, получава 5 заплати обезщетение. Ако има 15 години трудов стаж, получава 10 заплати обезщетение. Ако има 20 години трудов стаж, получава 15 заплати обезщетение. И ако има 25 години трудов стаж, получава 20 заплати. Друго предложение е да се запази размера на платения годишен отпуск. Знаете, че предложението беше от 30 да стане 25. Ние запазваме 30 дни платен основен годишен отпуск, но отпада допълнителният до 12 дни допълнителен годишен отпуск. Според Цветанов няма опит за бламиране на вътрешния министър Румяна Бъчварова, а напротив, предложенията са плод на добрия диалог с Министерството на вътрешните работи.